Така, хора, почваме да играем Грани, новата игра. Ако искате втори епизод на Грани, се абонирайте и на 75 абоната евентуално ще направим втори епизод на втора част. Така че бързо споделяйте, абонирайте и ударете лайкът на това клипче. Хайде да започваме. Но да гледате и шорът на Баба Гранушка, който пусна вече в канала е. Айде изи за сега. Да продиме на изи, защото аз за първ път играя Грани и съм адски слаб на тази игра. Почваме. Някаква стая сме. Така. Знал един. Нищо, сега ще пробваме един бъг, който научих от един мой приятел. Така. Давай. Така и... Чакаме баба Гранушка. Айде идвай бе, баба гнусна. Айде. О, влиза. Сега е време. Ела тук. Не. Така. Идва ли пак бабата? Ето я. Така спаднаме като луди. Бъгнахме бабата. Бъгнахме. Сега мога да си изпълня всичко. Само че да го покусам. Кървата гадна баня. Мани колко била грозната, даже щупила огледалото, толкова била грозна. Сама не се харесвала. Така, дайте да видиме шкафовете. Нищо. О! Който е нещо? Какво е това? О, пистолет ли е това? Знам. Мазето. Така, дайте да влизаме в мазето. Ето трябва... О, бензин, това
ще го взема. Това е за колата, доколкото знам. Сега може да си правим всичко на спокойствие. Така. Колата е тук, ще оставим бензина. Е така. Какво е това? Странно. Нещо тук. Сауната. Аз ли грозно колата виждам. Ето гараж. Пак не мога да събираме още неща. Ето ще ги трупаме явно. Така. Още някакви стаи тук. Така, влизаме в каналите. Къде излизаме? Навънка, май. Нещо тук. Значи никъде не мога да влезе. Ако искате без бъга да играем просто така. Нищо не можем. Това е много тъпо. Трябва да се върнем. Айде, връщаме се в къщата да намираме още предмети. Това как да съм го видял? Втори пистолет, това буквално също. Това ми е безполезно сега. Това е, че го правих. Поза от някоя картина. Тук значи е заключено.
взехме някаква книга. За какво и аз не разбирам. Нещо тук. Мога да даме масаж. Както виждате всичко нещо, което някакъв контакт, не знам. Да съм много зле на тази игра. Просто не мога. Решавам тук. Имам чувство, че тук се върти. Тук не мога да влезем още. Тук всичко сме видели. Освен втория етаж. Никой не сме в етаж. Експлозив. Нещо. Имаме и третия етаж. Ей, това Грани още си. Си тук и не мога. Паяки. Значи паяка се намира в това. О, това е книга, може би е там. Книга може би. Е, тук. Е, тази книга ни е за втория етаж, според мен. Къде беше тази? Ето. Нещо общо. Папа, умре. Така. Това не може. Така. Бабо, гранушки е, бе. Глей зъбите на гадната баба. Брат, аз нищо не откривам. Еми хора, нищо не направих, само отключих това. Еми, това ми се дал този епизод. Нищо не направихме. Само тази баба отключих. Нещо направих. Забравих или какво става там, не знам и аз. Но ако искате втора част на Баба Грани, понеже тази много не ми е интересна,
знам, втората има и дяло, така че... Що това? Ударете лайк на това видео, всеки който не се абонира за канала да се абонира веднага, защото ще изпуснете много яки неща, които съм ви подготвил. Чао!